carpet floor. Найса. Ето ни и нас. Нашият видеовлог продължава. Ако бяхме в новата болница, в която работя, за да си взема моя бадж, който Тео мисля, че ще го скъса още на първата минута, след като ми го дадоха. Трябваше да си нося униформата, за да се снимам с нея. И часът е 12:01, а те в 12 часа излизат в обедна почивка. Супер много бързах. Магистралата беше ужасна и не можах да снимам по нея, защото имаше толкова много трафик, толкова много ремонти, много камиони. Бях толкова съсредоточена, че нямаше как. Това е административна сграда в болницата. Тук се намират HR-ите, Human Resources. Тук виж, има някаква гледка, може да се види по-подробно. Болницата, в която работя, е най-новата в Денвър. Както му се вика, Brand New. И е много хубав. Ето нашата кола се вижда. И всички предпочитат да раждат в нея, защото всичко е новичко. Сега ще звъна на Алесия да видя дали моята колежка, която работи от понеделник до петък в болницата, да видя дали може да пиеме кафе, да види Тео, да видим как е днес положението, раждат ли са бебета, да обсъдим малко клюки, защото имаме 1 час. Прегледа ни е в 12:55. Това е кафето на болницата. Повечето са служители, които обядват. И така, отиваме за прегледа на Тео в друга болница, където раждах. Тя ни е много наблизо. На 1 километър, може би, 2 мили. Каквото е асансьорчето, сега ще го хванем, да. И така, това е. Какво намери Тео? Тео, дай ми го. Тео, дай да видя какво намери. Я да видя какво е това. Дъвка. Дай ми го. Дай ми го. Благодаря. Искаш да си го ставиш на място, ама ти го скъса вече. Ти го скъса, не може вече да се остави там. Не го дърпай така силно, ще го скъсаш и това. Те отива на селф-чекина.